масажен салон. Трябва да бъде с нормална температура, между 20 и 22 градуса, с нормална влажност, с добра вентилация. Започваме първо с по-леки движения, по-леките похвати, където се поглажда самия гръб. И постепенно ще преминем към другите похвати. За да може първо да се отпусне тялото на клиента. Винаги масажа трябва да се прави от кръста нагоре по посока лимфата. Видовите похвати могат да бъдат няколко вида. Гребеновидно. Може да бъдат чертани. Гонещи си палци. Може да има умесване на тялото.